Скъпи приятели, днес сме тук в Стара Загора с част от отбора, но с капитана на отбора Томислав Дончев. Преди да кажа няколко думи, искам да изразя моето уважение към вас, респекта от вас, за това, че 2011 година избрахме Живко Тодоров за кмет на община Стара Загора. Живко, заповядай! Защото, приятели, днес, когато се разходихме в центъра на Стара Загора, когато разговаряхме с почти всички, които бяха срещу нас на движението, всички казаха само суперлативи за Живко. Да. Това е всъщност ГЕРБ. Да е сред хората, да е с хората и да работят за хората и жителите на всяка една община. Това, което направи Живко, е да върне доверието в политиците. Това, което прави Живко ежедневно, е да покаже, че неговият отбор в община Стара Загора с общинските съветници, с депутатите от ГЕРБ, винаги ще стоим зад вас и винаги ще решаваме тези проблеми, които вие поставяте на кмета, на изпълнителната власт и на депутатите. Каква е разликата между ГЕРБ и тези, които са срещу ГЕРБ от политическите партии? Защото ГЕРБ застава пред вас